Sermin. Stop. Kamil biraz sonra bunları. Първо, що е геймърски стол? Значи геймърски стол не се различава по този на стол, има ли феновски стол, както видите, стрелца, стойка, амортисьори, ръкоплатки, дълност и всичко получава партия. Що се казва геймърски стол? Защото това е стол, по който вие мислите. Минимум 5-8 часа. Това те са от геймърското слово. Няма нужда да сте геймър, да сте геймър стоп. Геймърско нещо не означава нещо за реагирам, става за получителен. Едно в момента, в който ние сме правили стоите джипейки, всички монтите. Това е един предстати, както бях, той е Майнкрафт. Не, Майнкрафт. Бяха на геймърско слово. И все още са. Да. Минути и може да кажете човек, който е от тези продължки. Да, тези. Друго е, да. И аз съм тези прежутен от този въпрос. Да. И благодаря на тази въпрос, че вече е на аз ще ви кажа, ето, защо аз би ли ви препоръчал този стол. Първо ще ви препоръчам този стол, именно защото като център на него, ми били се на център него, няма да усетите отдолу, няма да усетите уварено. Няма да усетите отдолу отново. Това е нещо много важно, защото вътре основата на стола, пяната на стола, материал, тя след като станете, станете, 6-7-8, 10 минута, няма да ви бие формата на вашите лек. Зъб. Ами ще си стане. Да. А ще си остане, както се мисли ли станал. Ето. За малко още е там. Ето вижте. Веднага формата си става както си е. Това е много важно. Много важно, защото вие на този стол стоите много много време. Огромният плюс, защото там се гема за стола. Имате две възглавнички, които са изгледали от дома. Ако сте висок като мен на 1,90 м. Ето висок като мен. Вижте как се нагласи по възглавнички. Може да е тук, може да е отгоре, може да е тук, може да е отгоре. Това е много. Тъп, когато аз седна така, като съм... Включи ми търното да спуснава най-моя. Плейхарт, мога да се стигна нагоре, мога да се стигна надолу или мога да я махна. Защото примерно аз лично на сенато дървито съм изложил все пак по някакъв път, но аз лично тази отдалъч съм се махна. Защото аз съм 1,93 м, това кола не е удобно това. Наскоро, и това супер хорошо, и вие един воля да ми говорите, национал, човек е седна Това е казва, че това е разбрано, че не се е тяма ходи от стола. Ходи от стола, защото не е мал. И си махна на седна и казва, е това е мал. Така че с тази разбраночка, с това вие си го персонализирате стола. Тоест, вие в момента ми се все и много добре се срещу кайни на стола. И политик, си дори политичка. И една мама на тези стоите да се измериш. Стъпва на
предаването по 120 кг. Ей, вижте, си много дълго, че. За да съм метър, за да съм 120 кг, колко трябва да съм? Това е метър 90, а тъпи са метър 90, къде е, не съм така мисък съм. Така че тази въгалочка не вижда ли, че метър 70, метър 70, метър 90. Може да си е, но си пусти, както ми казах, това е много полезно, защото това е болко в другото нещо, което е много важно за един стол, това е абсолютно доказано. Като човек, който на всеки 3 месеца чупеше, сменяше око стола, тук отдолу амортизьор. Значи ето този амортизьор, тук отдолу е направен, ако искам да направя така, да се стоя, ето, да се седна, да се, сега ще се покажа, така направим. Така леко. И нищо няма. Вижте, Значи може да се прати рейсер. Така че това е нещо много важно, защото той е амортизьор, като се чупи и няма обаче стол. И най-нещо, което е много хубаво и никой не обръща внимание, както е тук, това е метал. Това не ви е едната пластмаса на металовия елена. Това е хубава, алюминиева и тук е метал, което означава, че този стол няма нещо да му стане и да се изкриви пластмаса след ползване. Както виждате, това е ето, това е стол, който аз ползвам от 6 месеца. Вижте го стол, като всеки ден по 10 часа. Това е важно и много хора ни са добре, това е работа на жгелата стол, стол, защото трябва да вземат. Защото аз се обяснявам не, защото не вече, защото аз ще обяснявам като човек, който наистина ползва нещо. Е, и мига, така, като да правя това, ще изпърваме. Ми седим. Така. Благодаря ви. Благодаря ви. Ние сме дълзка Антон. Слава, не трябва някой друг. Както ти свечи на ми. Може да бъде друг, може да е друг. Може да е друг. Сега. И видите този прекрасен господин с това стол кила си ми. 85 плюс 5. Така. 85 кила. Сега. Нещо много важно. Защо аз сега се върлих на стола, така ще ми е последния работен ден. Тук този стол моите хора. Наистина вътре основата на това, аз кожата си кожа. Капец имам си кожа, имам си и вариант да си тек, да си кожа. Защото Балкан супер се роди. Това стол, като е керезни за шведска фирма, това е вие кума. Това е основата ви, като мах тази кума, няма да се реже това. Като мах тази кума, това ще имаш кума с основа. Какво ви позволява тази основа? Тъй като българна, и аз вика не вярвам. Сега ще ви кажа, това. Ще кача още някакъв човек. Сега ще кача и мегатрона на стола, сега ще кача. А, добре. Да, на стола. Така, ми, готово. Сега ще ви покажа... Сега ще ви покажа най-важно нещо на един стол. Това е амортизьор. Демек, това е амортизьор, а че ме дайте да го разтоварим. Това е стол, който ще дърна този стол 50 кг. Ти си само 85 кг, значи той е стол, не трябва да се усети. За поя. Това така. Така. Узвих се назад. Полегнал ми. Никакво не съм. Да, за хора, които имат малко по-развита на фантазия и обичат филми с 50 няма за който ми си да дам идеи. Няма да дам идеи. Така, но този стол наистина ви казвам, като човек, който е пак казвам вече 6 месец, че този стол
Това нещо, вижте, ето думите 85 клас на 90. А, да, виждава съм, ама това е точно така съм виждава, да се бяха пролина, те са и се напред. Както ето стола не мърз. Това казвам, че амбициора си единствена амбициор. Това си нещо много важно. И както ето ми, както спочах, и стола е, като разбира се, стола може да минава с леко. Да? Тоест, когато са ви били на се, както хвалят хората, и я, хората влягате назад и си мисли малко, като с това съм мукче. Там е много стол, не е било толкова стол, пък това не е играе, сигурно някакъв зърви стол. Този. Така съм стол, да. Казвам, да не е точно. И не на последно място, нещо, което е много важно. Мисля, само нека да ти изправя. Така. Вие сте става ръцете, ръкопластки. Значи стандартните ви ръкопластки, ако ги има изобщо, първо, тук, това е микрофин, вижте, нали може да вижте, да се виждаш, това е мек. Това е специална клас, която като се държите клатика, няма да ви стане червен и да ви боли, къде трябва да се мажете. Ами, това ви гарантира една мекота. Големия плюс на това е, ми виждате ръката, и ще имате регулировка на ръце. Защото има хора, които са с по-дълги ръце, има хора, които са с по-дълги ръце. Ето на горе, долу, ръце, които си правите, някакъв не ръце. Ето така ми че изправи, че е така, както си. Ами аз да не на нивото на... Да, по принцип, всички закони това е. Трябва ръцете да си на нивото на... Гро. Да, за да не са. Да. За да не са. Да си удобно. И по принцип, ако чурите, това на каква вещина трябва да е, когато поставим срещу монитора, горната рамка на монитора трябва да бъде това ето така. Значи монитора е срещу мене и тук е горната рамка. Това ви е правилно стойка. Това ви е стойка. Както трябва да си си осъпнели. Да. Да, ми искаме по този начин. Трябва. Така. Така че, общо, това ви гарантира, че 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 часа работа, едитинг, просто акцията на едно и също място, този стол, и гарантира едно удобство. Да, не да ви се спани по-малко. Я ще кажа по себе си. Аз тримам, хора, пържаваме късно вечер, няма да се да. Как. И като стоя на стола от тези купона до два предмища, тъй като в момента няма възможност в най-добрата, защото няма място. И ползвам един кухненски стол, такъв, който изглежда добре, да фокусирам. И като стана, и дъпото ме е на ренде. И всички ме боли. И трябва да ходя се тук. Тук е върху. Не е върху. Това ви казвам, това, че гемърски ние му казваме, гемърски е пак има визия. Нали? Да. Това на лайк, ми знам, че ще го дадете. Визията, зад, вижте, то, направи си е, гаранцията му на контрола е 2 години и всяка част, която случая на всичките ръцете и пътвена на нещо, което пусат, това е продукт. Ние правим вика техните агенции, че една жена да взема на това. Така че ако проблеми. Така че ако тази си бъде нещо, това е много стоен гаранц, но не стоя да не си неща. Така че не случайно на всички кажете тези нали. Е, гледам го в това дрива, пак съм на този. И той са ела стол, а не на общи стол, защото са на много стол. Това е еквивалента на другите, какво е от екипа. Това е създател, който ти позволява да правиш нещо, което правиш, защото са малко високо ниво. Това е много по-страни, аз ще така ми казва. Мисля, ти може да имаш да речеш всяко мърко, всяко бутонки, обаче бутонките пишат. Не съм просто на лето. Това е правилно. Така, повече са между
300-350 до нагоре вече са най-то там този стол, който сега за тук, не че да пътим пари. Може да капне за този стол. Разликата в финалът ви е стоите, които са по-чернали 50% текстилни. Което за някой е добре, за други не е. За някой казва, кожата е по-хубава, защото тази кожа си много леко става, си има през цялото си и чисто. Но пък текстила също. Другата гарантия е, че си стоите по-надолу от ниво, но не пара и малко. Това е това, което го казах, но отново има на този тип. И вече, да, има. Да, ти не сега. И вече стоите колко часа по-нагоре, сега има стол, който малко от примерно 6 лева. Тук в основата имате една летва за да слагате крака. Защото е основето, че хората като стоят на стола, се обичат да си отпират крака. Това са нещата, но взето и вече е примерно, тук ви е малко по-мекичко на вече, заедно, но това са нещата. Аз тъй като сега помимай, ти сега да дадето ще дали ще? Да, модела на Назове Ейки Реси Плеер. Ейки Реси. Да, значите реално са двете неща и са Рози и Ейки Реси. Те са две фирми с едно просто си тръгнали серите. Едни са по-тексилни, по-тъвяни. Трудността е лепечи. Аз съм с Рози, която разликата между Рози и Ейки Реси. Рози е това, което на тази маса. И тези рекопатки, които са отстрани, може да си ги въртиш. Което трето за мен е една от програма в смисъл. Защото ако си кривиш ръцете малко повече, това ти помага да си... Точно така, в някои модели, които много прав, това нещо може да си го въртите на ляво и надясно. Това е нещо важно, нещо което... Някои е... Има нещо, което никога да не е твое. То... Това е много използвано, това е със сурен цвет. И така поне се едно съм днес. Другия стол е като прави. Значи, другия стол, сега се идеално, защото мога да си дете не възмам, че да ставим и да стоя. Стърво. Това мога да кажа. Да, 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 да,